Деца аутисти в масовата подготвителна група. Тинка Стефанова Кулкева, основно училище Николай Петрини, град Ямбол. Преди 6 години бях в една далечна страна. На втория ден изказах непристойно мнение и зададох въпрос. Получих кратък отговор, който преобърна мисленето ми. Та става въпрос за хората със специални потребности. В частност, за децата, които не виждаме или за които затваряме очи. Преди 2 години, срещу 15 септември, гледах телевизионен репортаж. Сигурна съм, че само който не го е гледал е останал безразличен, без да му се стегне гърлото. Майки на деца аутисти бяха пред мен и питаха, къде е мястото на нашите деца? Отново ли ще бъдат извън училище? Няколко дни след това ме посети майка с дете. Желаеше да запише 5-годишната Сладорана в подготвителната група на основно училище Николай Петрини, град Ямбол. Момиченцето беше аутист. В този момент за мен започна учебната година. Докато подготвях стаята не само за първия учебен ден, малкото ангелче в присъствието на майка си привикваше с новата обстановка и взаимно се изучавахме. И така до 15 септември. Срещнах се и разговарях с психолога и логопеда на детето от Центъра за обществена подкрепа Усмивка, град Ямбол. Ще се опитам да споделя практиката си за нещо ново и непознато за мен, изключвайки теорията от университетското ми образование. И така започна търсенето, действието и постижението за детето, за децата не аутисти, за мен, за всички. Според психологията, аутизмът е заболяване, при което са засегнати 3 основни компонента – социални взаимоотношения. Децата аутисти рядко споделят чувствата си, не разбират мимики, като част от говора и чувствата на хората около тях. Това води до страх и предизвиква нервност, тревожност, агресия. Социално общуване и комуникация, липсата на говорим език, това ги превръща в самотници. Засегнато въображение, липсва въображаема спонтанна игра. Ще направя паралелна характеристика на детето при постъпването му в подготвителната група и това, което бе в края на учебната година. В началото присъстваше само за приема, около 2 седмици по половин час. В края на учебната година присъства през целия учебен ден. Липса на зрителен контакт, крие очите си. В края установява зрителен контакт, не крие очи. Не допуска докосване. В края допуска допир, прегръдка, целувка. Раздразнителност при опит за контакт с други хора. Самичка търси контакт. Игнориране на другите деца. Наблюдава играта на другите деца и се включва, макар и за кратко. Децата я канят. Има приятелка. Тя си я избра. Изолирана на диванчето през целия учебен ден. Сега обхожда цялата сграда и взема каквото е необходимо. Рисователен лист, материали, играчки. Началото – емоционален изблик при опит за промяна. При музика от техническо средство. Сега приема промяната, но не и музиката, звучаща от техническо средство. Не участва в каквито и да е занимания. Сега яде, ползва сама туалетната при нужда, сама си сипва вода в чаша, включва се в занимания, предизвика ли интерес у нея, а за кратко и в други такива, по мое указание. Сега се опитва да показва емоция, смях с глас, задоволство, негодувание. Преди не се самообслужва, сега се самообслужва. Обува и събува пантовките си, сама ползва туалетна, сама взема закуската си и се храни. Научи се да изхвърля отпадъка в кошчето, а не на пода. Стана инициативна за игра с друго дете. Бягане, държение за ръце, подскачане и други. Преодолява страха си от люлка, лека кола, снимка с фотоапарат. Има индикации, но не е отключен говорът ти. Как настъпи промяната? Стъпка по стъпка, всеки ден. Следвах усета си. Експериментирах умерено и внимателно. Създавах база, която смятах, че ще помогне на мен и на детето. Имах желание да работя. Включих децата и родителите. Обясних им, че е малко по-различна, но е много добра и разбира всичко. Че те и ние ще я научим на много неща, а тя ще ни научи на други. Децата не аутисти получиха подарък за цял живот. Искрената толерантност и желание да помагат. Предизвиках родителите да я поздравяват и да й говорят. В началото използвах плюшено слонче за посредник. Говорех на играчката това, което исках да кажа на новата си ученичка, учител. Разигравах елементарни етюди, за да провокирам спокойствието и доверието й.
Внасях нови играчки и съоръжения. Тя наблюдаваше децата и се учеше. Не съм я принуждавала да върши каквото и да било. Когато беше готова, тя го правеше. В тези моменти всички показвахме радостта си от това, което е постигнала. Очичките й грейваха. Всеки ден разговарях с майката, всеотдаен, упорит, интелигентен, търсещ, съдействащ човек, за това как е протекал денят и какво се е случило. Получавах и от нея информация. Един ден ми хрумна да тръгнем от училището заедно, за да видя дали ще ми подаде ръка и ще успеем ли да променим маршрута. Получи се. Вървейки стигнахме до моя дом и тя ми погостува. Не и се тръгваше. През ваканцията отново ме посети у дома. Въпреки страха си от коли, тя ми се довери и се вози в моята кола. С детето в училище работеха логопед и ресурсен учител в определени дни от седмицата. Към края на учебната година тя преодоля страха си от излизане на двора и отиде в кабинета им. Там започнаха да провеждат обучението. През тази учебна година не аз нея, тя вече ме следва. Аз вече поставям условия, изисквам и намирам, разбира се, време за забавление. Въведох жестове за моля и благодаря. Използват ги и децата, когато и говорят. Ползва ударните музикални инструменти. За една учебна година скокът беше уникален. Зададох си въпрос, от какво се нуждае детето аутист, за да има развитие? За да се спечели доверието му, да почувства искрена обич и зачитане. Нищо да не прави на сила. Търпение, упоритост, оптимизъм от учителя, поощрение за детето. Детска среда и подходяща обстановка. Никога да не бездейства. Да му се предоставя възможност за избор. Нищо по-различно, и за децата не аутисти. За учебната 2011-2012 година приех още едно момиченце с диагноза класически аутизъм. До тук обаче общото. Да, и липсата на говорим език. Тази моя 5-годишна ученичка-учител е малко торнадо, както я наричам на шега. Само че ще кажа, че двете деца са много различни. Нима не са различни и децата не аутисти. Да, но едно от правата на децата е равен шанс и достъп до образование. Една от формите на обучение за децата с нарушения от аутистичния спектър е интегрираното образование в масовата детска градина, като се осигуряват часове с ресурсен учител и езикова терапия с логопед. Задавам въпрос. Как би се справил качествено сам учител в ежедневието, ако има смесена подготвителна група, две деца с еднаква диагноза класически аутизъм, но коренно различни умения, навици и поведение, и предпочитания? И отговарям. Некачествено, незадоволително, работа на парче. Подкрепям с цялото си сърце интегрираното обучение. Не бива да изолираме тези деца. И допълвам. Необходимо е да се осигури обстановка в обстановката, оборудване в оборудването и подпомагащ детето обучен асистент. Имах шанса да срещна господин Шон Коен, специалист в работата с децата аутисти. Командирован е в България от корпуса на МИРА. Работи в Център за обществена подкрепа Усмивка в град Ямбол, който посещават двете деца. Два дни от седмицата той е при нас. Научи ме на много практически неща и е неотлъчно, но не натрапчиво до малкото ми торнадо. Следва това, което правя с останалите деца от групата. Подпомага я. Такъв обучен асистент би бил полезен и с резултатите от работата на ресурсния учител и логопеда, защото той, довереното лице, ще присъства по време на заниманията и ще продължи да работи с детето в други дни и моменти. И тогава ще има резултат от индивидуалната обучителна програма и езикова терапия. Тогава и детето няма да бездейства. Бих се гордяла, ако българчета с аутистични проблеми влязат в световната мрежа на известните хора, вследствие адекватно, качествено и екипно обучение в масовите детски градини, училища, университети. Доктор Темпъл Гардин, асистент в Колорадо Стейт Юниверсити, е пример за успех. Нейната житейска история само може да ни поучи. Аутизмът е сложно и тежко състояние. То засяга почти всяка страна на ежедневния живот и занимания. Всички сме убедени, че едно от средствата за облекчаване на децата с аутизъм е тяхното обучение и образование. Разпознахте ли децата аутисти от кадрите? Ако не ги познавах, и аз нямаше да ги открия. Това е идеята. Това са нашите деца.